Čekaj, davaj, davaj. Davaj смело. Я там отгоре. Давай. Не бе, оттам ме бърнок. Леко отгоре. Над теб ли? Неща. Така се прави, майко. В природата. Блъскане яко. Чечки се прибием и тук. Давай сега скочи оттам тук. И това е. Трябва да се запотиш. Давай, давай. 10. 3 судоса. 4. Давай, давай. Трудно е. И отдъл даже. Да. 8. 9. Да, последно. Трудно вече, а? Това ли ке? Да, аз да направя. Свани. Супер, да? Да пинеш, ма?